положението. За това, че е общински служител. Не е само към мене, 7-8 кораба нямаме договор на пристанище Варна, 2 месеца и половина. При положение, че пристанището има акт за експлоатационна годност от края на декември. Умишлено се задържаме, за да може да бъдем мачкани и обвинявани в недобросъвестност. Вие имахте една среща с кмета и с въпросния господин там. С кмета имахме 2 срещи, с въпросния господин 3 срещи бяха проведени. Имахме уверение, че се вземе предвид исканията на рибарите, ще се разгледа въпроса. До момента въпроса не е разгледан и нямаме никаква обратна връзка с кметската управа. А какво искате точно от кметската управа? Искаме отстраняването на господин Бартоев заради конфликт на интереси и натиск върху рибарите, злоупотреба с служебно положение. Срещнахте се в морската камера с него и той каза, че между вас отношенията вече са възстановени. Как са възстановени отношенията? Не знам. Това, че той днес трябва да свърши административната работа, на която е сложен като директор на пристанища, да бъдат сключени договорите, до това ли сме се разбрали? Защото аз съм в задълженията. Таксите оставали от 21 година същите? Таксите не са променени от 21 година, разберете. Таксите не са променени от 21 година. Заявявам го още веднъж. И всичко, което се тиражира в обществото вече 2 месеца и половина е пълна лъжа. Таксите са си действащи от 21 година. Единствено има решение на Общинския съвет от 18 септември 23 година, където има введена графа местни рибарски кораби. Това е. Тоест вие плащате по графата местни? Точно така. Да. Ние сме местни рибарски кораби във Варна и плащаме по тази графа. Все още не сме платили, понеже нямаме договор. А кой иска да ви вземе бизнеса? Казахте преди малко, че това подозирате. Как да го разбираме? Ние сме го изградили това нещо с годините и в момента сме изгонени. А преди неговото назначение някакви проблеми с администрацията? Никакви проблеми и неговото назначение просто не е нужно. На тази длъжност никога е нямало служител и 5 години рибарските пристанища се развиват. Построи се рибарско пристанище Карантината, рибарско пристанище Варна му са направили наложителен ремонт, който от 1982 година нямало инвестиции. За да се намери работа на конкретен служител, създаде тази длъжност. А не трябва ли да има някой, който да контролира дейността и да я организира все пак? Не може така да е на самотека на пристанище. Никога не е било на самотек и двете пристанища си имат капитани на пристанища. Никога не е било на самотек. Бяхте споменали за едни проекти за нови пристанища. Казахте, че са зациклили в общината. Там изясни ли се всъщност какво се случва и защо? Да, изясни се, диалога там се възобнови. Надяваме се да се тръгне да се работи по най-наложителните 2 проекта. Преди 3 години бяха прехвърлени 3 парцела в областна администрация към общината.